Има една нелека задача, която трябва да потвърди това, което 26 години в различен формат представители на Българската армия и сухопътни войски изпълняват в Косово, в силите за сигурност КФОР под ръководството на НАТО. А то е нещо, което местните власти в Косово и населението са потърсили от нас като помощ и съдействие. Стабилност, мир и сигурност. Вие отивате там, за да помогнете, не отивате, за да налагате. И вие го знаете и го съзнавате. До сега 26 години български военнослужащ и български контингент е допринесъл до там, че да се разнесе името на България, българската армия, в частност на сухопътни войски, и като на военнослужащи готови да помогнат с висока лична дисциплина и висок професионализъм. Аз нямам никакви съмнения, че вие ще продължите тази традиция. Началникът на политическия кабинет на министъра на отбраната Владко Владов връчи на контингента икона на Свети Георги, като пожела на военнослужащите успешна мисия. Опитът, който предстои да придобиете в състава на КФОР, е от важно значение за повишаване на способностите на нашата армия. Предстои ви да поемете изключителна отговорност за изпълнението на ангажиментите на българската армия като надежден съюзник на страните от Алианса. Участието на контингент от българските въоръжени сили в операцията на НАТО в Косово винаги е давало ясен знак за това, че нашата страна активно допринася за успеха на Алианса, укрепването на мира и стабилността в региона на Западните Балкани. Мироопазващата мисия на КФОР помага за поддържането на сигурността на всички живеещи хора там, от всички общности на територията на Косово, както и за развитието на демократичните им държавни структури. Уверен съм, че със своята служба ще оправдаете доверието, което нашите съюзници винаги са имали към професионализма на българските войни.